Здравейте хора! Днеска ще ви покажа всички почти демократически монети без еврото. Ето, 1, 2, 5, 10, 20 и 50 стотинки и 1 лев от 90-та, после 92-та, 10, 20, 50 стотинки, лев 2, 5 и 10, ето задната страна, 10, 20 и 50 лева 97, 1, 2, 5, 10, 20, 50 стотинки от 99-та, 1, 2 и 5 стотинки от 2000-та, 1 левче от 2002, 50 стотинки от 2004, 50 стотинки от 2005 и от 2007 нямам, 2 лева 25 и тук съм си сложил 3 жетона. Ей, този горен стар, този може би още се ползва, а този е за колички сегашен. Довиждане хора, благодаря ви много.